имаме положителна оценка от първия етап от проекта. Рецензентите са ме оценили с максимално високата оценка, много добър, която е за отчет за първия етап, при което ние запазваме в пълна степен финансирането, което се полага по договор, и за втория етап нямаме урязан бюджет, така че разполагаме с нови средства и това се случи на 20 ноември. Е подписан анекса за втория етап, но поради, знаете, тук имаше избори и други такива, в края на годината решихме да оставим тази откриваща среща за началото на 24-та година, когато нещата са по-спокойни. Затова правим днеска откриваща среща на втория етап на проекта, в която основно искам да докладвам за постиженията от първия етап, тъй като тогава, когато отчитахме май месец, когато отчитахме приключването на етап 1, имаше все още неизлезли статии. Освен това имаме и някои кадрови промени в състава в екипа. Хора, които напуснаха по някаква причина и съответно нови попълнения, с които да попълним състава. И най-вече да кажем и да уточним какви са задачите по работни пакети, които са планирани за втория етап от проекта. Аз ще се водя отново, ще ви показвам от сайта на проекта, който е специализирания. Тук за проекта основните цели, основните дейности остават същите, зато и няма да ги повтарям, тъй като те са вече известни, говорили сме ги. Ето тук можете да видите пълен списък на публикациите, които има към работен пакет 1, работен пакет 2. Тези два работни пакета, всъщност, имаше тук публикации, които в края на отчета бяха подадени за публикуване, но по една или друга причина се забавиха, поради което бяха допълнени в последствие, когато бяха издадени. Те все още не са отчетени от първия етап, ще се отчитат във втория етап, тъй като такъв е регламента на финансиращата организация. Основно сме успели да направим 7 публикации. Тук виждаме 5+3, но всъщност монографията, която написах и издадах във връзка с проекта, се повтаря в работен пакет 1 и в работен пакет 2. Зато и някой да не се чуди. Общо 7 публикации, всичките индексирани и някои от тях с висок импакт фактор в списания, попадащи квартил 2 и квартил 1. Тоест в цялата гама имаме публикации. Така, по отношение на състава, казахме промени, ние през първия етап имахме промени. Основните промени, които имаме към момента, това е, че проекта напусна професор доктор инженер Тодор Ганчев по негово желание, тъй като знаете, че той там отговаря за още други проекти. Доста и по негово лично желание поиска да бъде освободен, тъй като не му стига ресурса времевия, за да може да изпълнява ефективно, с обещанието, че ще помага, ако има нужда от неговото експертно мнение. Съответно, магистър инженер Шенол Иляс, който е редовен докторант в катедра ММЕ, той също поради лични причини, миналото лято му се роди наследник и има там някакви ангажименти с това семейни, затова също помоли да бъде освободен. Така че това са след първият етап двамата напуснали колеги. Респективно на тяхно място е добавен един чуждестранен, още един всъщност чуждестранен член на екипа. Това е главен асистент доктор инженер Аделио Мануел Солса Кавадас, който е от Португалския политехнически институт на град Ваяна до Кастил от Португалия, където имахме възможността да правим посещения, запознанства, а и той участваше и в други проекти на Технически университет, така че покрай тази ни активност успяхме да го привлечеме в проекта и също така асистент инженер Георги Вълчев е на мястото на напусналия инженер Шенол Иляс. Така че това са двете кадрови промени. Може би ще има още една, която предстои, но
за сега няма да я съобща, защото все още не е факт. Ще уведомя в някои следващите дни срещи. Така че това е като състав, т.е. бройката на хората се запазва. Имаме вече двама чуждестранни члена на екипа. Другият чуждестранен за тези, които не са в течение. Това е доцент доктор на техническите науки Володимир Дзюра от Тернопилски технически университет. Това е от Украина. С тях може да видите, имаме там с неговия екип 3-4 публикации. Вече и две от тях са в рамките на проекта. Така че те се занимават с сходна тема като нас, затова и също получаваме общи резултати, работиме по този момент. Някакви въпроси по екипа, ако има, моля задайте. Добре. Продължаваме нататък с по-важната част. Това са работните пакети. Работните пакети 3 и 4, които предстоят за втория етап. Ето тук е написан етап 2 с период 2011 до 25-25 година. Това е година и половина. Общо, като период е необходимо да работим в следните направления. Изчитам ги така, както са дефинирани, по същия начин те са залегнали и в анекса. Значи, това е работен пакет 3, разработване на методики за създаване на нови типови инструментални траектории за формиране на регулярни релефи, чрез процеса пластично повърхностно деформиране и автоматизирано разпознаване на характеристиките на топографията. Тук по този работен пакет мога да кажа, че в крайна сметка ние в първия етап хвърлихме доста усилия и голяма част от методиките вече ги имаме. Така че тук основната част ще се фокусира върху методики за автоматизирано разпознаване на характеристиките. Няма да ви изчитам подробно задачите, за да не ви отегчавам, но в крайна сметка това ще бъде развитие и продължение на една методология, която създадахме за тримерно репрезентиране на топографските клетки, които се получават в резултат от изпълнението на операции чрез ППД по сложна траектория. Знаете, там се формират такива шаблони с клетки. Идеята е сега да се разработят методи, включително и с използване на средства за изкуствен интелект за автоматично разпознаване и класифициране на вида на релефите или на техни характеристики. Тук задачата е свързана с създаването на, т.е. изпълнението на този работен пакет. Трябва да се създадат съответни релефи, да се заснемат по подходящ начин и измерят, тъй като метода, който имаме за тримерно репрезентиране, позволява виртуално пресъздаване на релефа на базата на физически измерена профилограма в определено сечение плюс направена дигитална снимка. Двумерна дигитална снимка, която дава степени на сиво на пикселите, които пък след това се мащабират по измерената профилограма, така получаваме тримерната репрезентация. Една скоба да отворя да кажа само, че имахме възможността, докато бяхме в Португалия в тамошната лаборатория, да използваме сканиращ електронен микроскоп, който те притежават, с възможност да прави такава тримерна репрезентация на повърхни, само че на много нано ниво. Опитахме се да направим по друга методика, да сравниме, да направим по друга методика тримерна репрезентация на релефите, но понеже нашите са с много по-големи габарити, отколкото обикновено релефите, които те там изследват, това са гладки повърхни, без изкуствено създадени релефи, резултатът беше много лош. Тоест почти не се получиха никаква тримерна реконструкция. Нали, ние го допускахме предварително това нещо, но в крайна сметка, без да имахме измерване доказателство, нямаше как, нали, да сме сигурни в това допускане. Така че основно този метод ще се използва. Необходимо е още в момента, Любомир работи по това да се уточнят параметрите на измервателната установка, в какви граници да се измерват. Правили сме подобни експерименти и там с колегата Борис Николов от КТТ, катедрата, компютърна техника и технологии, понеже при него са микроскопите, там заснемането става при него. Ще продължи работата, за да може да натрупаме достатъчно
база данни да създадем от изображения, които да използваме да обучим невронна мрежа, с която пък тя да разпознава автоматично нови попадащи изображения. Това е основната цел. Казвам го прекалено общо, в този работен пакет основно ще работим по това. Не толкова по създаването на траектория, защото ние вече почти обхванахме възможностите за създаване, а по-скоро по разпознаване. Но естествено, ако нещо се отвори и по създаването, ще бъдем и ние. И там ще бъде работен. Така. Следващия пакет, четвърти, това е подготовка, планиране и реализиране на експериментални изследвания. Всичките тези методи, които там сме разработили, формули, алгоритми за програмиране и така нататък, трябва да бъдат апробирани. Тоест, експериментално трябва да се провери дали дават резултата, който ние сме планирали да дават. И има ли отклонения, какви са те, т.е. да имаме доказателство, че това, което сме създали като методики, работи. И да оценим в каква степен работи и докъде можем да се доверим на тези методики. Така че това генерално са нещата, които предстоят в втория етап. Съответно, детайлно разпределение на задачите ще бъде направено от гледна точка на компетентностите на екипа, като отново резултата от всичките тези дейности ще бъдат съответни публикации. Знаете, тези проекти се отчитат на базата на публикувана информация. Отново ще се стараем това да бъдат в индексирани списания, тъй като другите не се отчитат, просто не носят точки. И съответно да можем да включим всички участници в проекта в тях, така че всеки да получи признание за усилията. При създаването на регулярните релефи, т.е. обекта, който ще бъде заснеман, изпитван, изследван, колегите, които сме технолози тук и които имаме умения. Колегата, казахме, ще създава основно снимките. Ние ще си мериме профилограмите, имаме средства за това. Колегите, които имат компетентност, значи това са до някъде Любомир Сибалван, Георги също мисля, че ще бъде успешно включен в темата. Искам да идентифицираме метод за изкуствен интелект от всичките съществуващи, който ще бъде най-подходящ за тези цели. Пак повтарям, ние няма да изобретяваме нов метод, просто ще приложим някои от съществуващите. Или поне на първа стъпка така. А пък ако имаме възможност, ще го адаптираме, т.е. ще го променим така, че да може да отговаря по-пълно на нашите цели. С Александър, съответно, ще създаваме образци на съответните машини. С доцент Василева също, с помощ. Доцент Димитров също може да се включи, защото той също има някои познания по отношение на изкуствения интелект, невронни мрежи, така че и неговите усилия. Колегите чуждестранните, този от Украйна и екипа, ще работим по частично регулярни релефи. Нашата специализация, знаете, са напълно регулярните, докато ще работим с други. Оттам очаквам също да постъпят някакви идеи, но там нещата стават малко по-бавно, защото, знаете, държавата е във война, не е нормално положението, така че не можем да ги виниме, че в някои неща са се забавили. Така, и също ще интегрираме по подходящ начин колегата Аделио Кавадас, казахме този от Португалия, най-вече по отношение, ако трябва да се правят някакви изпитвания и изследвания към работен пакет 4 на образци, които ние сме подготвили, тъй като те имат така доста модерна металографска лаборатория за структурен анализ при тях, така че нищо не ни пречи да пращаме образци по куриер, те да ги изпитват, да ни връщат резултатите. Така че това е пък идеята за включване на тези колеги. И така мисля да процедираме в тази година и половина, която ни предстои. Във връзка с това какво следва чисто административно, отново трябва да се подпишат граждански договори, знаете. Така че с Нели Велева ще имаме грижата да ги подготвиме тези граждански договори и когато са готови, съответно тя ще ви извика да отидете да ги разпишете, знаете. И преди сме го правили това нещо, може би само Георги не го е правил, но
Ще се научи. Той вече много неща се научи и на това ще се научи. След което започваме работа. Въпроси има ли някакви? Това, да, слушам. Извинявам се, аз не чух моята задача. Значи, вашата задача е както и преди. Помагате в технологичното осигуряване и съответно по-нататък, това пропуснах да кажа, ще трябва да обновим рекламните материали. В някои моменти ще трябва да направим междинни отчети, организация на студенти, защото е заложено при нас да посещават. Тоест не е само тук вътре в екипа, ние трябва да представим на широката общественост и на студенти. Докторанти, т.е. организационна функция основно и разбира се и технологични задачи, ако има нещо, което да... Аз винаги се старая според компетентностите да разхвърляме задачи, така че хората да могат да участват със силните си страни в програмата. Така, пропуснах да кажа, още имам един професор. Това е професор Антон Лазаров от Военноморско училище, който него го използваме, тъй като той е силен в различни системи за възпроизвеждане на образи, най-вече радарни такива, но някои от методите, приложени от макро към микро форма, също биха могли да бъдат приложими. Тоест, той е човек, който може да ни помага в структурирани методически съвети, как да подходим, за да получим такива елементи. И това е като така информация, която подготвих за вас. Когато изясним окончателно екипа, трябва да подновим, може би ще направим нова версия тук на табелите, плакатите, да ги подмениме. Договорите сега трябва да подготвим на случаи, за да можем да вървят периодите. И това е като начало. Така че, може би някъде към края на летния семестър ще се съберем, т.е. като мини учебното натоварване, още веднъж да докладваме развитието на нещата и да набележим нататък по-конкретни мерки, след като видим какво сме постигнали и какво не сме успели. Въпрос? Ако няма да отнемам повече от вниманието, така че благодаря за участието и ще работим активно нататък по тези въпроси. Разбира се, всякакви въпроси, които възникват, по всяко време можете да се обръщате, за да ги разискваме и най-вече ако има проблеми, своевременно ми е молбата да бъдат съобщавани, за да може да търсим начин да ги разрешим. Последно питам въпрос, има ли някакви? И ако няма, ви благодаря за участието. И желая ви ден.